Върхлакът – едно от неизброимите и най-ефектни създания в света на човешката история, мит и въображение. Меняш формата си хищник с зловещ апетит и опасни инстинкти. Човек, който притежава способността да се превръща във вълк. Един от древните митове на новата ера. Върхлаците са наричани още ликантропи, превод от гръцки – хора-вълци. Ликантропията не е измислено понятие без научна обосновка. От една страна, то характеризира психическа нестабилност от човека, която го кара да си мисли, че действително може да приема формата на диво животно. От друга страна, ликантропията е послуга и на свръхестественото, защото с нея се обозначава и същинската трансформация на човека в звяр. В единия случай науката дава логика на онова, което тревожи съзнанието, а в другия, суеверието се опитва да обясни необяснимото. Върхлакът е създание надарено с безсмъртие, но той далеч не е неуязвим. Силната отрова, огънят и среброто са смъртоносни, макар че върхлашката ахилесова пета все по-често добива очертанията на една условност. Какво превръща обикновения човек в ликантроп? Циганско проклятие, охапването от вълк, кръвното родство. А какво може да го изцери? За всяка бедна душа има надежда, стига да не е вкусила човешко месо. Тогава процесът е необратим. В исторически план, още в древния Вавилон можем да търсим ликантропи. Говори се, че вавилонският цар Навуходоносор е бил такъв. А едно от най-ранните сведения за това как хората се превръщат в по-низши форми на животинския свят е записано в Стария завет. Според други, първият мит за ликантропите се родил през средновековието и от тогава до сега се е превърнал в една от най-популярните, дори в днешно време, силно преекспонирани теми на фолклора. От плашещите разкази край лагерния огън до киното, литературата, музиката и компютърните игри. Каква е съвременната представа за върхолака? Много сходна и с тази от преди столетия. Хуманоиден вълк, отдаден на суровите инстинкти, но пазен от интелекта на Homo sapiens. Бърз, могъщ и безпощаден хищник, подчинен на енигматичното пълнолуние. Преобразяването не се ограничава с митологията. И света на масовата култура на върхолаците им предстои дълголетие. Най-ярките паралели в литературата се правят с заслужено почудната приказка за червената шапчица на братя Грим, в която се появява вълк с особено човешки качества. По-късно, когато се ражда жанрът на готически роман, темата за демоничните създания се засилва. Дракула на Брам Стокър, едно от многобройните превъплъщения на графа, е вълк. През 20 век върхолаците буквално мигрират от света на легендите в света на изкуството. Светът се променя, суеверията избледняват, но слабостите на обществото намират нови форми. Една от тях е нуждата от страха. В съчетание с нуждата от забавление, резултатът е грандиозен. Киното ни шокира с филми за върхолаци още през 1913 година. А ето, че и днес те са не само актуални, но и безобразно печеливши. От Ван Хелзинг до подземен свят, който описва битката между раста на вампирите и раста на върхолаците. В литературата хората вълци се вдъхновявали такива автори като Рон Кели, Клифърд Саймък и Стивън Кинг. А Джон Толкин в книгата си Двете колини представи интересна версия на мита посредством кръвожадните ларги. Къде се крие върхолакът в 21 век? Понякога има странна форма. Днес го намираме, разбира се, и в интернет, например сайтове, в които хомосексуалистите се приличават на върхолаци. Може би това се дължи на отколешната тенденция по-странният човек да се свързва с загадъчни създания, сред които е и върхолакът. Доказателство за това, че той живее в 21 век, е скорошният филмов хит «Матрицата без зареждане». It's all right, boys. They're with me. These fellas work for my husband. They do his dirty work. They're very good. Very loyal. Aren't you, boys? Yes, yes, mistress. They come from a much older version of the Matrix. But like so many back then, they caused more problems than they solved. My husband saved them because they're notoriously difficult to terminate. How many people keep silver bullets in their gun?
You can either run to the restaurant and tell my husband what I have done, or you can stay there and die. He's in the ladies' room. Легендите за странни и опасни чудовища са живи и истински, както и самите чудовища. Ако не вярвате, разходете се из гората при пълнолуние и веднага ще усетите тръпката.